VIP-къщата на Big Brother е единственото място в България, където в една стая, легло до легло, могат да живеят телевизионният водещ Део, поп-фолк легендата Милко Калайджиев и Ицо Хазарта. Идолите на тинейджерите и най-възрастният от всички са квартиранти. Бързо намериха общ език и вече прекарват почти цялото си свободно време заедно. Аз ти гледа един клип на такси. Анг. Кой беше той? Хей, малка. Да, точно така. С теб ще правя свалката. Дете се търка газетяната. Уникален си просто. И направ нерка Солорина. Помриш? Не учи ме разбиеш, бата си клип. Аз се улизвам тега. И тя накрая, както ближиш се вред, има прасна така. А, майко. Ще почина с тебе просто. Ще ме ми интереса да гледам твоите клипове такива, разбираш ли? Да, защото играе. Имаш хубаво много. Така въобще е много забавно, така настроение. България е загубила един актьор. Вие ли? Ако бях се отдал на тази професия актьорската... Ти още никога не е късно. Комик. Да. Ице, Милко каза ми, че киноиндустрията е загубила един велик актьор в негово лице. Да, да, ама па музикалната такава спечели един. И как бе в Забранена любов, поне можеш да вземе. Кефните в Забранена любов диалозите. Може сега. Ще излизаме ли? Не, мисля първо да вечерям. Защо се държиш така? Ти започна първа. Не мислиш ли, че този разговор започва да изнервя и двама ни? Щом така ще си говорим, аз излизам. Ще вечеряме. Не, първо мисля... Мамичката... Страшам сега. Акцент на разказ, жесток. Не, ще първо да говорим. Я му кажи, я ти. Ще вечеряме ли? Не. Ще първо да говорим. Аз мисля, че разговорът започва да си изнервя. Не, какво беше? Тогава излизам. Тогава излизам. По дяволите. По дяволите. Забавните моменти в Big Brother Life продължават с извънредно директно включване от къщата. Ще станете свидетели на първата дневна мисия на съквартирантите. Абсолютно наживо. По нова телевизия.